Здравейте, приятели на GameplayBG, аз съм Жоро, а вие вече сте с следващият епизод от привъртането на Need for Speed The Run. Виждаме тук една кът сцена, която ни показва планините, които са, мисля, че в район National Park. Виждате дистанция, която сме изминали, 170 км, извинете, средна скорост 258 км в час. Това е етап втори. Трябва да изминем разстоянието от Сан-Франциско до Нью-Йорк. Както знаете, това е нашата цел. И в момента сме 195. Сега трябва да напреднем с 8 позиции и виждате каква страхотна гледка има около нас. Просто чудно. Нека видим сега какво ще направи баваеца. Минахме наведнъж 4-ма, което ни дава доста солидна награда от XP. Виждате, просто доста добре предприе Денев това изприварване. Нитрото е пълно и се движим с доста солидна скорост. Виждаме, има и добър контрол над самата кола. Отново успя да направи чисто изприварване, което съответно доведе до по-високо XP, понеже ако блъснем самият играч, ето виждате, сега в момента ще ни даде само 25, понеже е мръсно изприварване. А когато е чисто, съответно получаваме 50. Виждаме, още двама ни остават и ставаме 185. Изпълнихме тази задача. Виждаме, много добри детайли има в самата местност. Много добре са се постарали дизайнерите от фирмата, която е разработена самата игра. На коя е тя, ако се чудите, погледнете по-предните епизоди, в които съм обяснил накратко за играта. Фанахме тук прекият път, който ще ни спести ценно време. Виждаме, доста екстремен и доста променлив като цяло е самият път. Тук има и някаква пътека в самата пещера, под нея. Едно погрешно завиване и просто сме аут от пътя. Играта като цяло ми прави много добро впечатление, макар че аз не съм я играл, както съм го казвал не веднъж. Виждаме сега вече 2 минути, откакто тече самото състезание. Летим с 237 км на 6-та. И остава още 300 метра, виждате, ето го чекпоинтът. Готови сме с тази задача, да видим какво ще получим сега. Завършено. И виждате, с 8 места сме напред. А целта ни е да стигнем 150 и до Лас Вегас. Получаваме 1450 experience точки. И продължаваме. Нека видим сега какво ще бъде следващото ни дело, така да го нареча. Да го нарека, извинете. Виждаме. Започваме Makeup Time. Сега трябва да минем чекпоинтите на време, както помните в един от по-предните епизоди. Отново имаше такова. Имахме такава задача, в която трябва за това време, което виждате в средата на екрана горе, трябва да стигнем определения чекпоинт. Както знаем, това е силата на Денев. Виждате, отново перфектно време, което колкото по-добро време правим, толкова повече XP получаваме съответно. Тук имаше малко излизане преди малко, но все пак виждате за какви завои става въпрос. Доста умно избегна самия сблъсък, понеже това си беше чисто блъскане. Нека видим, ето виждаме, че виждаме... Да, това беше много тъпо, което казах. Забелязваме, че отпред е чекпоинтът. Остават още 3. Минати са вече 2. Виждате, perfect time. Това е максимума, който можем да вземем. На чекпоинт по 225 experience точки. Остават 3,8 км. И... Тук е някакъв планински път, като цяло виждате, отстрани има и рекичка, но и трафикът е доста сериозен.
което в някои случаи е доста, доста лошо, понеже няма как да се изпревари както трябва и това води до сблъсък евентуален сблъсък. Виждаме тук какъв тесен път просто. 42 секунди, а вече сме до следващия чекпоинт. Перфектно се справя за сега Денев. Виждаме километър и 400 метра. Един единствен чекпоинт остана. Да видим дали ще се справи както трябва. При всички положения, да, дори да се блъсне, стига самия чекпоинт, понеже това е едва 600 метра, вече 500. 50 секунди, това няма начин просто да ни го стигне. Където се казва назад, ще го измине на време. И ето, минахме го. Съответно, сега ще получим и наградата си. Нека видим колко XP ще получим. Получаваме 875. И продължаваме. 233 км вече е измината дистанция. Средна скорост 234 км. Сигурно забелязахте, че един стейдж, по-точно един етап, е на един епизод. Така доста повече се улеснява самата работа и на Денев, и на мен, а и вие сте по-доволни. Понеже не смятам, че един епизод, който е 4-5 минути, би бил по-интересен от един 16-17 минутен епизод, в който да видите всички състезания на едно. Сега следващата ни задача, извинете, не съм доста с вързан език. Следващата ни задача е да минем 6 опонента. Виждате, първият е готов. Сега ето, че ще минем и втория. Доста хубава кола изкара. Но немската машина все пак е доста по-сериозна. Нищо против Ауди нямам и Мерцедес, просто това е въпрос на личен вкус и избор. И виждате какъв удар от страна на Денев, което му коства едната позиция, но едва ли ще бъде за дълго. Виждаме отпред се получи някакъв сблъсък, доста сериозен, някаква суматоха, отново сблъсък, което не е много добре, но за щастие имаме Нитро, което оправя нещата. Виждаме, остават ни още двама и достигаме 180-то място. Ето, готови сме и остава само да изминем сега километри 700 метра, вече и 600. Виждаме, доста суматоха имаше в този район, понеже виждате BMW-то отпред просто е цялото изкривено. Няма начин след такива удари просто да е без никакви щети. И доста добре е излезна с дрифт от самия завой, което ни донесе 30 XP точки. Така, 200 метра и ето го и самият чекпоинт. Остава още малко. Виждаме. Просто BMW-то е на микица. Ставаме 181-ви. И да видим още 31 позиции. Получихме несравнително много XP, но все пак за тази задача си е сравнително добре, бих казал. Виждате, наближаваме лека по лека Нью Йорк, макар че имаме още много пътуване и много примежди още по пътя. Отново трябва да направим 6 позиции, по-точно да станем по-напред с 6 позиции. Виждаме, отново отнесохме 2 знака, което не е кой знае каква загуба. Мен лично много ме радва самата обстановка на този етап, понеже виждате планини, гори, борчета, небето също така е много добре изразено. А за самата обстановка да не говорим, т.е. като коли, поведение на трафика, водопади виждате, които са наистина много реалистични. Всичко е много добре представено в тази игра. Стига да имате достатъчно силна карта, за да играете всичко на максимална разделителна способност.
с добро ниво на детайлите и просто ще се насладите наистина на едно супер изживяване. Виждате, всичко е много добре изразено. И ето, че остана само един. С неговото минаване ставаме 175-ти. Да видим какво ще стане. Остават 2 км и 500 метра. Между другото, трябва в рамките на тези километри, в които ни е дадена мисията, примерно ако е 5 км, ако не успеем да минем тези 6 човека, както е в нашия случай, просто мисли, че не е успешна самата мисия. Този доста сериозно дръпна напред. Да видим какво ще направи Денев. Отново удар. Не успя много добре да вземе самия завой. И ето, че сме близо секунда по-напред от нашия опонент. 500 метра, но отново започва да напъва той. Не с кой знае какъв успех. Виждаме, Денев доста сериозно и доста умно задържа самата позиция. Така. Виждате, 175-ти. Съответно, отново ще получим сега нашата награда. Но BMW-то отново има щети, няма как. 425 experience точки. Продължаваме. Да видим какво ще ни предостави самата игра в момента. Така, близо 300 км вече изминато пространство. Изминато разстояние, извинете. Километрите се вдигат, но виждате, средната скорост спада. И то доста сериозно. Да видим сега какво трябва да правим. Ето го отново. Сериозен удар ни нанася. Задницата на нашата кола стана просто на нищо. Което доведе до нашето забавене. Трябва да победим трима опонента. И съответно това ще стане чрез спускането на планината. До сега имаше изкачване, а сега започва самото спускане. Виждате, просто задния прозорец на колата е помлян. И отново видяхме тук един кратък дрифт от колегата. Да видим какво ще стане тук. Първият е минат. Имаме 7 км на разположение. В тези 7 км трябва да победим и тримата. Трябва да удържим лидерството за още една секунда. И опонентът е победен. Тоест, това време, което ни даде в зелено, просто ни трябва да му позволяваме да минава пред нас. Когато той не успее, съответно е победен. Виждаме доста остри завои. Не бих казал остри, а просто са по-широки, може би. Настигаме и вторият, който трябва да победим. Виждате? Ето го. Да видим какво ще стане. Капакът на BMW-то е странно отворен. Виждате, че и този го минахме. Трябва 37 секунди да го държим, без да ни минава. Мисля, че не е кой знае колко трудна задача. Така. Виждаме, че горе-долу на секунда след нас. Да видим. Надявам се, че ще успеем да минем и последният. Всъщност, последният е този, който ни блъсна одеве. И това мисля, че е последната мисия от този етап. Последната задача, по-удачно бих казал. И остана само един, който не е много пред нас. Виждате, вече го виждаме на картата. Трябва да го минем на всяка цена. Ето го и него. Доста добре. Не бих казал, че може да се измъкне в тези 2 км и 500 метра. Доста добър дрифт от страна на Денев. И да видим какво ще стане. Използва нитро за по-бързо ускорение. И ето, че е го минава. 30 секунди само трябва да удържи. Но все пак нашият опонент е доста опитен шофьор, най-вероятно, понеже виждате е точно зад нас. Една секунда разлика само.
И да видим какво ще стане. 15 секунди. Ще успеем. Със сигурност остава 1 км още разстояние. Виждаме в далечината чекпоинта, който трябва да пресечем. Това случаят е нашата финална линия. Една секунда. И ето, че сме готови. Остават ни 13 секунди, за да завършим състезанието. И ето, че го пресича. Да, пресяхме финала. Отново сме първи. И виждате, просто станахме 172. Това беше от мен за този епизод. И съответно от Денев, очаквайте скоро следващият епизод на Need for Speed The Run. Ако ви бяхме интересни, абонирайте се за нас. И извинявам се за малко объркания коментар, но просто нещо не ми върви коментарът днес. Това беше от нас. Приятно гледане и благодаря за отделеното време. До чуване!